Наме към нашата колега Радослава Маринова, както и на председателя на Народното събрание Цвета Караянчева, която взе акредитацията за влизане в парламента на журналистите на Алфа ТВ. Депутатите са ядосани от факта, че Петър Петров от НФСБ се стои в сградата на Народното събрание на топло, а накърнената Радослава е изгонена от парламента, защото е разгласила скандалния случай. Какъв е този депутат, който ще се интересува от цвета на билето на някоя журналистка, да не говори, че честно казано, според мен там има и допълнителен елемент, който много дразниш, когато той почва да казва, депутата ли са базика? Депутата ли са базика? Той богоизбран ли? Да, той богоизбран, точука, той се изживява като част от някакъв олимпийски елит, който ни не може да го видиш в нищо. Такива хора се разхождат из парламента. Какво се отличава неговото поведение от поведението на такива, които се разхождат из парковите, голи и се разтварят шлифера пред случайни девойки? Аз си спомням преди няколко месеца Цвета Караянчева беше вкарала едно предложение за насилието на жени, срещу насилието на жените да има такъв законопроект беше вкарала. Точно да. А самата Цвета Караянчева сега след това нещо прави точно обратното, тя спира достъпа на нашата колежка за Народно събрание. И по същество упражнява насилие, защото това е допълнително морално и психическо насилие, което е сравнимо с насилието, оказано от депутатът Петър Петров, нали, академик Петров, както го наричат моите колеги. Съжалявам, това също е ненормално. Когато Цвета Караянчева е искрена, когато държеше мелодраматични речи в парламента, защото аз изпълнявам речта й, не твърдя, че тя е била лоша. Напротив, речта й беше хубава за това как една жена има права, трябва да отстоява своите права. И в следващия момент посичаш жертва на агресия, тъй като вашата колежка е жертва на политическа, сексуална и каквато си искате агресия. И двамата трябва да извършат от местата си. Петър Петров, разбира се, най-вече, защото аз със съжаление се съмнявам, че в него е останала някаква морална тежест. Тъй като след такова нещо пишеш оставка и изчезваш, тъй като политическата биография на господина е пълна с ужасяващи изказвания и е гаф след гаф. А Цвета Караянчева също трябва да подаде оставка, тъй като по същество тя се обръща срещу законът, който тя вкара и на практика се изявява като един Жданов. Тя посича свободното слово и достъпът на журналистите до тази сграда. Съжалявам, какво пречат хора, които задавали неудобни въпроси? Ма това е работата на един депутат да отговаря на неудобни въпроси. Съжалявам, но някои хора, разбирайте депутатите от ВМРО, са си въобразили, че сред тях трябва да ходят влюбени пчелички, които да ги питат само, ама как, колко хубави е днеска, колко добре сте се обръснали. Как ще чакаш да предаде оставка? Те не са, там част от тях не са народни представители, те са служители в фирма. Не е джентълменско да се говори така на жена. Без значение в какъв контекст и така нататък. Без значение дали е репортер дори. Даже без значение дали е репортер, още по-малко пък на коя телевизия. Понеже нямаше днес камера на телевизия Алфа. Не е допускана на нашия екип. Да, нямаше камера днес. Аз и мои колеги днес снимахме Петър Петров и го попитах лично какво мисли за това. Той каза, няма се извини. Защо се извини? Да. А тук Сабанов от ВМРО каза, че те са му се скарали едва ли не. Той казва, че съжалява. Са скарали, бе? Да му видя врата на червен, че са го били по врата, тогава ще го... Али малко и аз по-разговорно да кажа. Но, той продължава със своята вулгарност, казва, че няма да се извини. Няма да се извини. А тя, ако била засегната, нещо ще го мислиме. Аз му казвам, тя е засегната жената. Бе. Как? Тя е засегната. Чакай, моят ти е дъщеря, може... Пази Боже, не. Разък, пази Боже, той си му има дъщеря. Той би ли казал на дъщеря с подобно нещо? Подобна мръсотия. Ето тук сме до църква, не трябва да говори даже по този начин. Може би разбрахте за скандала с нашата колежка Радослава Маринова. Да? Петър Петров не в себе, пита с какво било била излязла сутринта. А днес нашата колежка дори не е допускана да влезе в сградата на Народното събрание с колегата оператор, който е засне. Вашият коментар? Нямам коментар, честно. Защо насилникът е вътре, а тя е отвън? Не мога да преценя. Трябва да попитате председателя на събранието, той да ви обясни. Тя трябва ли да си поде оставката? Задължително. Той вече достатъчно много се провали в този живот. Да, каза, че децата с време трябва да са в домове, а не при родителите. Казвам ви, достатъчно много.